Сега трябва заедно да хванете ножа и да си отрежете първото парченце, което е специално само за вас. Вие преценете колко голямо да е то, защото трябва да си го хапнете. За ваше удобство го поставете в една чинийка. И нека ви кажа, че има два начина да си хапнете от парченцата. Единият е културно с привари, другия е с пръсти, както е по-сладко. Вие преценете кой от двата варианта ще изберете. Първо кавалера, ето той ще поднесе. Волката се пази, мама е сладка, ето и на него малко сега. Ако ви харесва за вас и цялото парченце, хапнете си и да си изсапате с целувки, ще си изчистите, няма да се притеснявате. Ето много сладко. Още? Стига ли толкова? Още булката. Така. И той иска още. Ето виждате колко е вкусно това парче. Толкова сладко човек по-накара, че нека им каже едно горчиво. Толкова сладко.